Дами и господа, това е най-добре. Ето, това просто дърво направо се топола ли се едно, какво е? Виждате ли? Това от малко вятър се е направо се, дами и господа, гръмнало, снимаме го деня. Ето и зрители. Кажете как беше, когато дървото падна. Ама за какво? Дървото, когато падна, беше озашаващо. Мисля, Мики, много яко. Но си иска се да дойдеш на думата. What the fuck? А вие свидетел ли сте на падането на дървото? Знам, че сте. Кажете какво... Кажете как... Опа, стига се един пръст. Как беше чувството, когато видяхте, че дървото пада? Не иска да отговори. Добре, нека питаме. Този човек няма го снимаме. Кажете как беше чувството, когато падна дървото? Само го кажете. Много хубаво, дами и господа. Невероятно, ето го дървото там, покажи го. Давай, снимай го. Дай пък. Ето го там. Невероятно преживяване беше, не мога да повярвам на... Просто това беше върхът. Да, това беше върхът. Ето, това е още един следен. Кажете как беше. Кажете как беше, когато видяхте, че дървото пада. Това бе стряскащо, но после се оказа много яко. Добре. И аз? Ей, какво беше чувство, когато падна дървото? Кажи. Какво беше чувство, когато усети, че е паднало дървото? Пасния! Да, е малко кухо. И нека се доближим до дървото. И моят колега Димитър Найденов ще дойде до мен. Идвай. Играем с футбол. И вие ще си дадете. Беги. Аре, някой ще ми съдейства ли бе? Някой да ми съдейства. Аре, иди с мен. Ето и ми. Моята колежка. Ето я. Мъничко мънка. Ето, сега ще заснемем. Още нещо бе, вие учили. Ето. Къде. Просто това е изумително нещо. Виждате ли колко голямо нещо? Смисъл, това не може да си повярвате колко е голямо. Това просто е най-великото нещо, което ми се е случило някога. Не най-великото нещо. Ето. Извинете, как беше чувство, когато видях, че дървото пада? Само питам, бе! Как беше чувство? Да, това беше най-великата мацка в нашето училище. Ето е там. Къси, писи на тук. Добре. Ето, това е всичко. И довиждане! И другия път може би пак ще ви покажем нещо лудо. Невероятно!